Пепе беше такъв човек, какъвто всеки би искал да бъде. Винаги в добро настроение, винаги имаше нещо позитивно, което да каже. Когато някой го попиташе как е, той винаги отговаряше: не може да бъде по-добре. Беше си сменял много пъти работата и много от сътрудниците му го бяха следвали. Причината беше неговото поведение. Той беше роден лидер. Ако някой от служителите му беше в лошо настроение, Пепе беше насреща, за да му покаже положителната страна на ситуацията. Веднъж посетих Пепе и го попитах: не разбирам, не е възможно да си позитивен непрекъснато. Как го правиш? Пепе ми отговори: всяка сутрин се събуждам и си казвам: Пепе, днес имаш две възможности. Можеш да избереш да бъдеш в добро или в лошо настроение. Избирам доброто настроение. Всеки път, когато ми се случи нещо, което е неприятно, мога да избера да се държа като жертва или да се извлека поука. Избирам поуката. Всеки път, когато някой дойде да ми се оплаква, мога да приема оплакването му или да избера да му покажа позитивното. Избирам да му покажа позитивната страна на живота. Да, разбира се, но това не е толкова лесно, му отговорих аз. Напротив, лесно е, ми отговори Пепе. Всичко в живота е въпрос на избор. Ако опростиш нещата, всяка ситуация опира до избор. Ти сам избираш как да реагираш във всяка ситуация. Сам избираш начина, по който другите влияят на душевното ти състояние. Избираш дали да си в добро или в лошо настроение. Накратко, сам избираш как да живееш живота си. По различни причини загубихме контакт за дълго време, но често си мислех за Пепе, когато бях пред избор. Години по-късно научих, че Пепе е направил нещо, което никога не трябва да се прави. Беше оставил отворена вратата една сутрин. 3 въоръжени крадци влезли да обират фирмата му. Когато Пепе, треперещ от страх, се опитал да отвори касата, ръката му се плъзнала. Крадците се паникьосали и го простреляли. Бързо намерили Пепе, закарали го по спешност в болницата. След 8 дълги часа на операция и седмици на интензивна рехабилитация, Пепе излязал от болницата с няколко парченца от куршум в тялото си. 6 месеца по-късно се срещнах с Пепе и когато го попитах как е, получих неизменният отговор: не може да е по-добре. Когато го попитах какво му е минало през главата в деня на обира, той ми отговори: когато бях ранен, проснат на земята, си спомних, че имам 2 възможности. Можех да живея или да умра. Избрах да живея. Не те ли достраша? Попитах го. Пепе продължи: лекарите бяха фантастични. Не спираха да ми повтарят, че всичко ще мине добре. Въпреки това, когато ме закараха в операционния блок, като видях израза на лицата им, наистина ме достраша.
можех да прочета в погледите им. Този човек е мъртвец. Тогава разбрах, че трябва да взема решение. Пепе ми отговори. Когато един от лекарите ме попита дали съм алергичен към нещо, поемайки си дълбоко дъх, му извиках: да, към куршуми. Докато те се смееха, им казах: избирам да живея. Оперирайте ме така, сякаш съм жив, а не сякаш съм мъртвец. Пепе оживя благодарение на лекарите, но най-вече благодарение на чудесното си отношение. Той беше научил, че всеки ден ние избираме дали да живеем пълноценно или не. В крайна сметка, отношението е това, което има значение.